9 минути след 8 в събота гледате Европа сутрин. Продължаваме с една много важна тема, изключително актуална. Снощи в късния следобед официално Министерството на финансите публикува проекто бюджет 2020. Ключови цели са запазването на фискалната устойчивост, повишаване на приходите от данъци, намаляването на административната тежест и разходите за гражданите и бизнеса. Ще коментираме в следващите минути всичко това с финансовия експерт Мика Зайкова и икономиста Георги Вуджев. Те вече са в студиото. Здравейте! Добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. Всичко, което изброих, нещо ново ли е? Да започна с това. Какво да ви кажа? Значи, първо трябва да сме някакви факири, за да може да коментираме три бюджета, защото има и на долуто, и на здравната каса, и основния бюджет. Ама все пак ще се опитаме. И накратко това, което казахте, новия бюджет и консолидираната фискална програма, която е за 3 години, е едно добре фризирано дежа вю. Тоест няма нищо ново. Нищо ново. И сега ще ви кажа защо. Първо, ще ви кажа нещата, които ме притесняват. Да, кажете за, като експерт, защото какво ви за подробности просто няма време. Значи, първо, Министерството на финансите е велики оптимист. Велик оптимист, защото и за тази година вижда 3-4 ръст на брутния вътрешен продукт, макар че Световната банка казва, че ще бъде 3-1, нали? И Европейската комисия казва 3-3 и по същия начин за следващите години 3-3, нали? Което е оптимистично, защото света върви към рецесия. Точка по този въпрос. Второ, вие току-що казахте, че ще се увеличат приходите. Да, да, те се увеличават с малко, стават 46 милиарда и 800 милиона, нали, приходите от данъци, помощи и така нататък и трансфери, но ако погледнеш малко по-вътре, ще видиш същите съотношения, както предишните години. Данъчната ставка на два данъка, това е корпоративния и данъка върху доходите, е една и съща. Само, че приходите от тях за корпоративния данък са 2 милиарда и 900, за другия данък са 4 милиарда и 300. И най-интересното е, че рязко се увеличават приходите от такси. Т.е. българският народ, като няма да му увеличат данъците, ще му вземат парите през такси, защото приходите от такси се увеличават със 150 милиона следващата година, което е близко до това, което получаваш от данъка върху доходите. За разлика от това, концесионните такси са само 803 милиона, а за митата не говорим 275 милиона. Сега, да, дали... и да каже и господин Вулжев какво мисли. Не, не, не да кажа, за да има възможност той после да ме опровергае. Добре, да ви опровергае тогава, добре. Да, нали, искам само да ви обърна внимание на следното, че ние добре сме надули разходите в капиталовата част, защото те после ще си ги съкратиме и ще направим излишък. Да, наистина се говори, че бюджетът става балансиран, има един малък дефицит в консолидираната фискална програма от 72 милиона, който е 0,1%, а в следващите години става на 0. Само, че аз не мога да разбера този просперитет как ще стане, като погледнеш, че брутният вътрешен продукт всъщност ще се формира от потребление, защото търговският баланс не само, че е отрицателен, а за следващите 3 години да се влушава. Минус 3,5%, минус 4,2%, минус 4,7%. Добре, господин Вулджев, казахте, както правим всяка година, като отговор на всичко, което каза госпожа Зайкова, обаче само да вметна. Да. Някои ваши колеги експерти казват, че това ще да бъде първия балансиран бюджет от доста години насам. Да. И може би последния спокоен, така ли е? Ами да, по всяка вероятност това ще наистина вероятно първия балансиран, ако се изпълнят тези предвиждания на правителството, за което аз не съм сигурен, защото ако следващата година Европа влезе в някаква по-сериозна рецесия, както има вероятност да се случи, защото още от тази година, още от началото на тази година, виждаме признаци на сериозни проблеми в страни като Германия,
разбира се, в страни като Италия, ако те влязат в някаква рецесия, целият Европейски съюз влиза в рецесия, това ще повлече и нас. И съответно тези данъчни приходи, на които правителството разчита малко по инерция, да продължат да си растат с сходни темпове, като през предишните години, това няма да се случи през 2020, 100% съм сигурен. Дори да не спаднат данъчните приходи, със сигурност няма да растат толкова, колкото очаква правителството. И съответно, нали, този планиран балансиран бюджет може и да не се реализира, има го този риск. Това ме притеснява, че гледайки бюджета като цяло, нали, ако трябва да го резюмираме, да перефразирам великия български мислител Валери Божинов, новия бюджет е като стария, само че нов. Да. Те разчитат, на практика правителството, това, което е разочароващо, и това вече от няколко години го има, но тази година е още по-чувствително, е, че се прави същия бюджет като миналата година на практика, залагат се същите политики, просто дали ще е в политиката по доходите, дали ще е по данците, продължава се по същата траектория, без да се мисли в перспектива, сега е, тази година е най-важно да се мисли в перспектива, защото се променя вече икономическия цикъл, променя се икономическата ситуация около нас, няма да е същата, както е била миналата точно година. И затова правителството трябва да мисли в следващата година, ако има криза, трябва да имаме различен бюджет. А чакате ли да има криза? Значи, ако мога да допълня, има една страница доклада по бюджета, в която се говори как ние ще повишиме събираемостта на данъците и как ще намалим сивата икономика. И веднага ще ви кажа, при два дена зорноволно, нали, в Сметната палата публикува резултатите от проверките в НАП. И какво показват те? Показват 29 милиарда несъбираеми вземания. Верно, 2016 и 2017 година, от които НАП ще отпише 85% или 20 милиарда. Това, представете си, е 20% от миналия брутен вътрешен продукт и от бъдещия, ако се случи, ще бъде, нали, една шеста или половината от това, което ще събереме от данъци. И тук веднага искам да вмъкна, нали, хубавите новини, че ще увеличат пенсиите с 6,7%. Така, това беше и следващия ми въпрос. Да. Има доста неприятни новини, че майките, въпреки че няма в детски градини, няма ясли, то е ясно, майките ще получават 380 лева, което е само с 17 лева повече от прага на бедност, който става 363 лева. Не само това, а искам да ви обърна внимание на факта, че няма да се промени нищо. Нито детските ще се променят, нито ще се променят обезщетенията за болнични или за безработица. Оставаме си работодателите да плащат първите три дена, макар че това беше една антикризисна мярка. 9 лева ще е минималното плащане за безработица. Да, верно, тя намалява, но безработни има. И още нещо, което наистина е тревожно, това е в бюджета на здравната каса. Намаляват се с 90 милиона парите за лекуване навън и остават само 70 милиона, при положение, че ние имаме да плащаме, имаме дълг към външни клиники, 273 милиона. Добре, обаче от друга страна ни казват, че бюджета на НЗОК пак се увеличава. Да, увеличава се. Да, увеличава се, обаче ние сипваме пари. Парите са много. 4-400 милиарда, нали? Това си го това, говори всяка година, като че. Бюджет е над 5 милиарда да. С всичките неща към Министерство на здравеопазването. Това са много пари, но ние ги сипваме в нереформирана система. Господин и за това Бълчев, само едно изречение. Да, само едно. И за това съгласен съм с професор Григор Димитров. Не бива повече да продължава така. Трябва основен ремонт на здравната. Основен ремонт сега се опитват да намерят и нова методика, по която да могат да изплатят заплатите на медицинските сестри, на медицинските работници, ама как ще ги платят? Които виждаме, че протестират вече доста време. Клиничните пътеки няма остойностяване на труд. Ще има ли такава нова методика? И ще, всъщност, отидат ли парите, които рекордно...
се повишават там, където трябва, за заплатите на медицинските работници. О, не, в смисъл, както гледам от бюджета, то това е като цялостен проблем. Не мисля, че ще стане това, което би трябвало да стане в здравния сектор. И това е цялостен проблем с начина, по който се прави бюджета по отношение на разходната политика. Що се днес до заплатите конкретно в бюджетния сектор, те всяка година ги вдигат все повече и повече. Тая година отново с 10% се вдигат, на учителите заплатите им ги удвояват. Да. Проблема е, че това вдигане се прави без никаква приоритизация на разходите. Тоест, просто наливаме там някаква фиксирана сума пари, които дига на всички заплатите с 10% и това да е, да се кефат. Но не се мисли дали това е всъщност рентабилно в дългосрочен план да се повишават по този начин текущите разходи, от гледна точка това, че трябва да се прави все пак някаква приоритизация. Все пак, нали, ако при нормален финансов анализ трябва да се погледне съотношението нали, заплати продуктивност на съответния сектор. Не е адекватно на абсолютно всички хора в съответния сектор, без отчитане на това, кои са ценните специалисти, кои са по-продуктивните кадри в този сектор, да им се дигат с еднакъв размер заплатите всяка година. Това според мен е безумна политика. Никой нормален бизнес не си прави така политиката. Да, няма здравеопазването, приоритет бюджет. Приоритет е, но трябва да се приоритизират разходите. Не може всяка година да се вдигат по такъв начин, без да се прави никакъв по-подробен разчет, дали всъщност всеки кадър, на който му вдигаш заплатите, всъщност неговата продуктивност оправдава. И не забравяйте, че сестрите не са само болници. Това е проблем, защото когато паднат приходите, когато паднат данъчните приходи, когато има криза следващата и по-следващата година, вероятно, правителството от някъде ще почне да се чуди откъде да съкрати тези разходи и да съкращаваш текущи разходи, особено разходи по заплати, това е винаги най-трудното. Бъдете сигурни, че правителството, особено настоящото правителство, ако знаем колко лесно се подава на натиск, никога няма да свали заплати в бюджетния сектор и ще мисли откъде другаде да съкрати пари. Да, може и, да не, има нещо много важно. Или аз също очаквам, че най-вероятно никъде няма да иска да съкрати пари, просто дефицита ще набъбне, ще избере този вариант, защото, пак казвам, настоящото правителство, това сме видели през последните няколко години, то много лесно се подава някакъв натиск от такива групи на интереси, дали ще са медицинските сестри, дали ще са профсъюзите. Да, подават се на натиск, но я изпълнява. Какво означава натиск? Защото те това са хора, които искат значи, да получават ще ви дам пример. Нормални заплати. Майките с деца с увреждане, нали, протестираха цяла година. Обещаха им, че медицинските изделия, които са за тези деца, ще преминат към здравната каса, защото за всяко дете трябва да се направи изделие, което е за самото него. Е, Жени Начева, какво спа от преди лятото до края на годината? Изведнъж излиза и казва: ми ние не сме готови с механизма и го отлагаме за половин година. Тоест, ще получават пак по стария начин, нали, и от 1 юли нататъка ще направим извинявайте. И кой да го направи този механизъм? Ние постоянно говорим за здравеопазване, непрекъснато и в медиите, и в сред обществото, все има някакви проблеми. Вие казвате, все повече пари се отпускат. Ние чуваме, че все повече пари се отпускат всяка следваща година, всеки следващ бюджет и те явно не отиват там, където трябва. Еми да, именно за това говоря. Няма приоритизация. Това беше големият проблем с децата с увреждания. Просто начинът, по който се прави цялото бюджетиране, целият механизъм на разпределение на средства в здравеопазването е такъв, че пари постоянно отиват при не където трябва, не са приоритизирани както трябва. И ти ако налееш повече пари в тази система, без да се е формирал механизма, по който се разпределят след това тези пари, те пак отиват за глупости. Те не отиват за децата с увреждания. Нали настоящия здравен министър е експерт в правенето на бюджета? Ама те не са. Това здравната реформа винаги е нещо, което пропастява здравния министър. Всеки здравен министър, който се опита да направи някаква здравна реформа, му искат оставката в един момент. Затова аз не съм, аз съм сигурен, че той самия здравен министър в момента го е страх реално да предприеме нещо по-инициативно, най-вероятно. Сега аз не го познавам лично, че да знам какво му е в главата, но според мен това е. Това в здравното министерство винаги е било проблем. Никога не се провежда по-радикална реформа, защото в момента, в който някой помисли за по-радикална реформа, почне да се опитва да прилага такава, става една голяма караница вътре в здравния сектор и премиера иска оставка. Значи, в
света няма клинични пътеки. Има диагностично свързани групи, в които всичко е остойностено. Това като първо. Второ, говорят, че частните болници, които били много, теглили пари от здравната каса. Да, защото има добро оборудване, защото прилагат по-високо платени клинични пътеки. Ами, айде да направим така, да не се регистрира частна болница без да има спешно отделение, защото всички, които няма са здравно осигурени, като нашите братя ромите, те спешни или неспешни търчат Пирогов и те са длъжни да ви приемат. Да. Айде и по Пирогов, колкото и да, каквото и да правят, те не са магиосници, те затъват. Същото и с болниците по места. Значи, трябва нещо да се направи, така че той прилив на спешно болни да може да се лекува и в частните клиники, т.е. те да не се регистрират преди да имат спешно отделение. Това, да речем, е една стъпка. Втора стъпка, министърът трябва най-накрая да удари по масата и да каже, почваме истинска реформа и в която ще има строг контрол. Ние вече се объркахме какво трябва да бъде каква трябва да бъде истинската реформа? Какъв е смисъла на тая дума истинска реформа? Първа стъпка е да тръгнем към диагностично свързаните групи. Да, не клинични пътеки. Нали, това специалистите го казват, не съм го измислила аз. Добре, имам около 2 минути, искам да ви питам, добра новина ли е увеличението на пенсиите? Говореше се, че може и повече от 6-7% да бъдат увеличени, в крайна сметка толкова заложа. Не, това увеличението на пенсиите, как да е, то се случва всяка година. То само по себе си това не е някаква добра новина, някакъв голям повод за щастие, то спре по инерция. Според мен лошата новина е, че пак няма никакви, никаква идея за реформа в сектора, как не се мисли за дългосрочна финансова рентабилност, защото дефицита в фонд пенсии сега пак ще скочи, когато паднат приходите от осигуровки, когато дойде кризата. Нищо не се случва в този сектор, няма никаква идея за реформа в дългосрочен план, както винаги съм казвал, тази система е фалирала. И един ден парите за пенсии стават все по-малки. Грешка е да имаме, само едно изрече, грешка е да имаме максимален осигурителен доход и да обричаме хората, независимо от заплатите им, на мизерни пенсии. Грешка е и това, че основната част от пенсиите, нищо там не се случва, знаете, остава си 1,2 това ръст, но има нещо, което искам да кажа, че от 2009 година до сега не са актуализирани пенсиите. Средният осигурителен доход през 2009 година беше 554 лева, сега е 986. Извинете, но това е двойно увеличение. И ако няма нужда да правим 5 и 6, 6 и 7, 3 и 8 и не знам какво. А колко да ги направим? Трябва да ги актуализираме. Тия пенсии, защото средният осигурителен доход във формулата играе важна роля. Ние нищо не правим. Нито увеличаваме частта към... Те нямат пари да ги платят след това. Нито увеличаваме частта към частните фондове. Те ако ги актуализират, няма да имат парите. Да инвестират, така че да имат по-висока доходност. Това, което казва господин Вулчев, те ако ги актуализират, няма да има достатъчно пари. Дефицитът ще стане по-голям. Те затова не искат да го правят, защото ако актуализират пенсиите, дефицитът изведнъж и някакви хора ще почват да кажат защо скача дефицита. Те около 40%. Добре, yeah. Много ви благодаря. Затваряме, тук поставяме запетая, не точка, защото те първо ще коментираме бюджета. Много неща има за казане. Благодаря ви за това гостуване и ще се видим отново. Мика Зайкова и Георги Вулджев бяха мои гости за проекто Бюджет 2020. Европа сутрин продължава. След малко са новините с Ангел Бончев. Останете с нас.